С повече от 100 души увеличена охраната по българо-турската граница. Днес в района на Малко Търново са командировани нови попълнения. Те са от състава на гранична полиция и от армията. Има известно напрежение в някои от лагерите в Северна Гърция и поради тази причина. Благодаря ви. Имаме ли готовност да реагираме при една евентуална мащабна хакерска атака? За това бяха всички тези учения, които направихме съвместно с гранична полиция и МВР. Надяваме се да се справим. Благодаря ви. Председателят на БСП Михаил Миков си тръгна от заседанието преди то да е приключило. Той обяви, че самото то не било протекло на един тон, а исканата от тях тема за демографската криза ще бъде обсъдена на консултативен съвет при президента през май. Смятам, че днешната тема не засяга и не касае широк кръг обществени интереси. Тя е свързана с доброто функциониране на държавата. Има много проблеми. Въпросът е доколко ресурсно те могат да бъдат осигурени, включително и като човешки фактор. Има редица проблеми в този сектор, които не могат да бъдат решени на консултативен съвет. От тук насетне изпълнителната власт трябва да предприеме редица действия, за да подобрява положението. Констатациите са вярни, но не знам до каква степен ресурсно ще може да бъде да се осигури решаването на този проблем. В един тон ли беше всичките представители на съвета? Не мисля, че в един тон. Аз лично казах, че тези изводи, които се предлагат, те не кореспондират с функциите на консултативния съвет. Това са преки отговорности на Министерски съвет, на отделните министерства. И разбира се, в Народното събрание, когато има закони, те ще бъдат обсъдени. Не бива предварително да се предрешава как ще изглежда един или друг закон тук на консултативния съвет. Иначе днешният съвет по национална сигурност отправят 10 препоръки към парламента и Министерския съвет за гарантиране на киберсигурността в България.